Здравейте на всички, добре дошли обратно в моят канал. Ако все още не ме познавате и попадате на моите видеа за първи път, аз съм Стела и в днешното видео ще разопаковаме заедно PR пратки. Каналът ми съм правила подобно видео, което реших в последствие да нарека в подкрепа на малкият бизнес. Тогава правихме много сходно на това видео, в което разопаковах пратки и ви показвах пратки на различни малки бизнеси. В това видео отново ще разопаковаме пратки, както казах, почти нищо не съм отваряла. Ще имаме 9 бранда. В началото, първоначалната ми идея беше да събера 10 различни бранда от различни категории, за да мога да ви ги представя по-детайлно, по-подробно, напълно, абсолютно всичко безплатно. В това видео нямаме нищо платено, така че всичко, което ще ви покажа, е абсолютно на моя безплатна воля, ако мога така да кажа. Не съм надникнала, както казах, в нито едно от пликовете, с изключение на само един. И то просто защото ми беше изпратено още миналата седмица, първия ден, когато стартирах тази моя идея. И тогава точно бях поканена на едно събитие, на рожден ден на моя близка приятелка. И ми се стори много удачно да сложа въпросната дреха. Той е дреха, тъй като много ми хареса. Така че нищо друго не съм отварила. Всичко ще разопаковаме на момента. Благодаря като цяло още в началото на страниците, които изявиха желание да се включат. Имаше още, които не успяхме да добавим, просто защото бях планирала да има само 10 и да не се преповтарят много брандове от една и съща категория. Както казах, трябваше да са всъщност 10, но в последствие, в последният момент, едно момиче се отказа, не ми писа, не ми изпрати продукт, така че просто днес ще ви покажа само 9. Ако тази поредица ви хареса, такъв тип видеа ви се струват интересни, полезни, можете да ми пишете долу в коментарите да направя, например, втора, трета, защо не и да направя просто една поредица с много части. Почваме с първата пратка, няма повече да говоря, отваряме да видим какво се крие в първото пликче. Аз съм си записала тук всъщност и самите странички, кратка информация за всяка една от тях. Тъй като, как казвам, на самите пликове не пише нищо, пише аксесуари и името на подателя. Ще има също така и близки кадри на продуктите, за да може да ги видите по-детайлно. Първото нещо е в една такава сладка, малка чантичка. Хубавото беше, че реших да разопаковам пред вас нещата, за да видите и как пристигат самите продукти, ако решите да поръчате от някоя страничка, която си харесате. Имаме една благодарствена картичка, на която пише "Благодаря, че подкрепи моят малък бизнес". И отзад имаме послание "Носи бижутата си с усмивка". Това, мисля, че тези бижута са от страничката Posh Jewelry, която предлага бижута от неръждаема стомана. Избрали сме тук да ви покажем две бижута. Едното е гривничка с малка перличка, другото са едни много красиви обеци, мисля, че виждате. Отново с една много красива перла като висулка. Не е нужно да казвам, че перлите тази година отново ще бъдат тренд и ще се носят. Ще оставям линкове долу в описанието към всяка една от страничките, така че и вие можете да се включите и да ги подкрепите или пък да си поръчате нещо от тях, ако решите. Това, което сме отворили, го махаме, да не се объркаме. Второто нещо, което ще ви покажа, всъщност е разопаковано. Говорих ви за този топ, който е от Пера. Много исках такъв топ, признавам си. Щях даже и да си поръчвам, така че за това може би ме разбирате, че нямах търпение просто да го сложа още когато го получих. Топът изглежда по ето този начин. Супер екстравагантен, красив, стои много елегантно. Аз го бях съчетала с едно сако, надолу с едни правителни дънки и с едни сандали, токчета,
Просто е уникален. Топът е от страницата на Червило 89. Червило 89 бяха едни от първите страници, онлайн страници, които предлагаха дрехи. Спомням си, и още бях ученичка и съм пазарувала един-два пъти от тях. Харесвала съм си много пъти неща. Предлагат на достъпни цени, голямо разнообразие, както казах. И сега вече откриват втори физически магазин в София, който може да откриете на тяхната страничка като адрес. Топът е отзад с подобно на корсет, връзва се с връзки. Това е нещо, което аз избрах. Имат комплекти, имат дрехи, рокли, така че имат за всеки по нещо. Може да влезете, да разгледате и техните предложения. Преминаваме към следващата пратка. Дали да не отварям всъщност с тези ножички, за да сме малко по-цивилизовани. Така, тук имаме... Какво е това нещо? Наистина не знам. По принцип знам страниците, които са включени, но така сега, като не съм отворила, не мога да разбера какво има вътре. Тук може би имаме пак бижута. И тук вече имаме, виждате, и една много дълга картичка, на която пише: Здравейте, Стела, моето име е Йоана и съм част от екипа на Клеповски аксесуар ЕОД. Ние сме малка семейна фирма, която създаде аксесуари с клеповски.bg с много любов и желание. Изработваме ручно направени бижута с елементи, кристали и перли, сваровски. Благодарим за подкрепата. Благодаря и аз също, че решихте да ми се доверите. Сега нека да отворим и да видим бижуто, което са ми изпратили. От камъни Сваровски. Леле, направо съм без думи наистина. Аз по принцип си харесах бижутата, обаче без грам да преувеличавам, на живо са много по-красиви. Вижте колко са нежни. Имаме обички с пеперутки в едно много нежно розово и колие на корда с отново камъче Сваровски. Наистина са уникални. Толкова са нежни, толкова са прецизни. Хубавото също на самата страничка е, че ме попитаха какъв размер искам да са колиетата. По принцип колиетата, които изработват, са по индивидуален размер. Може да си поръчате по-дълго, по-късо. Аз исках моята дължина да стига до ключицата, така че просто след видеото всичко ще пробвам. Ще ви оставям кадри, кое как стои върху мен, което може, разбира се, да се пробва. Но бижутата са уникални. Много нежни, много красиви. Така че много ми харесаха. Имаше голямо разнообразие на цветове, на различни камъчета, различни формички. Отново погледнете в страницата. Следващата пратка вече знам от кой е, тъй като видях името на подателя. Ще да си отрежа пръст. И видеото ще стане епично. Накосам. Добре, че ми беше ногата. Следващото нещо отново пристига. Харесва ми също още повечето. Искам да добавя, че повечето малки странички, малки бизнеси и малки брандове, които произвеждат неща в България, се грижат и обръщат внимание на опаковката. Тук имаме, виждате, опаковка от хартия, грижат се за околната среда, също така изпипват до всеки един малък детайл продуктите, които изпращат. Поне ми е направило впечатление. Повечето страници, с които съм работила или съм получавала някакви пратки, са били по този начин. Отново, вижте сега колко красиво поставен продукт и презентиран. Вижте. Тук имаме едно сетче от две части от дантела. Българско производство. Дамата е Гергана, която прави тези красоти. Сега ще ви го покажа как изглежда и самият продукт. Имаме отново една картичка. Гери я познавам от преди. Работили сме с нея и преди. Тя е една много ентусиазирана и идейна дама, бих казала. Прави всичко с желание, с много любов и просто нещата, които ми е изпращала и нещата, които изработва, наистина са много красиви, много нежни и подходящи за всяка една дама, която
харесва неща, направени с любов. Имаме едно етикетче, на което пише състава артикулът 20 дантела, автор Гери Ателие, състав 100% полиестер и е произведено в България. Цената на този сет, ако решите да го поръчате, ще бъде 70 лева. Гери ми каза, че ще са в много ограничени количества тези сетчета. Имаме горна част, блузка с, виждате, дантелка. Дантелата е много красива отблизо в небесно син цвят. Лекичка на допири, сега за лятото, примерно за някакъв малко по-официален повод. С едни красиви сандали ще е страхотно. Долнището горе е с ластиче. И имаме в случая хастар. Горнището е без хастар, но тук имаме хастар, за да не прозира. Много ми харесва цвета. Имаме и етикетче на самия бранд. Така че браво на Гери за това, което е изработила и за това, с което се е захванала. Подкрепете и нея, влезте и разгледайте нейната страничка. Мисля, че да не ви изложа, тези комплектчета ми казват, че ще се предлагат и в още една-две разцветки. Със сигурност питайте в страничката. Следващия плик, така като напипвам какво се крие вътре по шишенцето, това са едни витамини или хранителна добавка. Не знам точно какво се води от страничката на lifewell.bg. Те предлагат хранителни добавки и витамини, които са на марката Цитоплан от Обединеното кралство. Там произвеждат тези хранителни добавки. Те избраха да ми изпратят тяхната най-продавана и според тях най-добра хранителна добавка с най-много ефекти и най-бърз като цяло ефект, който се усеща. Това е техният CoQ10 мултивитамин. Мисля, че така се произнася, дано да не бъркам. Веган капсули, 30 на брой, които стигат за един месец. По техни думи, тези таблетки имат най-бърз ефект, който се усеща върху тялото. Подходящи са за млади хора, които са претоварени и изтощени от забързаното ежедневие. Дават енергия, подсилват имунната система, предлагат, както казах, различен вид хранителни добавки. Мисля, че имаше за чревна флора, за отделителната система, така че погледнете и нещата, които те предлагат. Отзад имаме, всъщност ще ви оставя близки кадри, всички съставки, които можем да открием и са включени в тези витамини. Шишенцето изглежда по този начин и общо взето по този бранд. Мисля, че това, което мога да кажа, не съм пробвала, не съм тествала. В момента, между другото, не приемам никакви витамини и хранителни добавки, така че ще започна да ги приемам, за да мога да имам вече и някакво мнение, така да кажа, за тях, тъй като това е продукт, който, разбира се, трябва да се пробва, да се тества. Няма как така на пръв поглед да си говорим и да разберем дали има ефект върху нас и върху нашият организъм. Следващата кутия, тук имаме вече кутия, не плик, така че знам горе-долу какво се крие вътре. Би трябвало да е свещ. Да, свещ от Cricut Mystery. Имаме една кутия. Много интересна е тази страничка. Знаете ли защо? Това, което аз прочетох, беше, че в всяка една от свещите от Cricut Mystery има скрито бижу. Това, което също те ми казаха, е, че всеки един от нас може да си избере при поръчка какво бижу да има скрито в неговата свещ, дали да бъде колие, дали да бъде обици, дали да бъде гривна, пръстен или различно, или според вашите желания, каквото вие си харесате, дали да бъде златисто, дали да бъде сребристо. Общо взето, това си е голямо предимство, тъй като в такива подобни продукти, които съм виждала, няма никаква гаранция дали това, което ще ви се падне, ще бъде според вашите вкусове и вашите очаквания. Отварям и веднага усещам аромата на самата свещ. Свещите, които изработват, са 100% соеви свещи, натурални съставки, с дълготраен и много силен аромат.
Може да си изберете също така и фитилчето, може да си изберете и тук надписа как да изглежда. Имат персонализирани свещи, имат си и зодиакални свещи, които вътре са с скъпоценни камъни, които може да откриете. Отпред на етикетчето виждаме, че моята е с ванилия и милкшейк, ванила, милк, браун шугър, 100% соева свещ, 240 грама от стъкло. Изглежда по този начин. Когато може би я запаля, тогава ще видя и бижуто вътре. Ще ви оставя кадри, тъй като сега няма да я паля. Ще я запаля и ще видим какво ще се покаже вътре. Така като гледам, тук до мен останаха 3 бранда. Взимам този в тази голяма труба и плик на Gang Incredible India. Когато ми писаха, по принцип те имат магазин в Пловдив, когато ми писаха, аз много се изненадах, тъй като по принцип преди съм влизала доста често в техните магазини, знам горе-долу каква мода предлагат, какви артикули предлагат и да ви кажа, се зарадвах, тъй като знаех, че ще си избера нещо, което ще ми хареса, определено ще си нося. Когато си избрах нещата и видях всъщност какви неща предлагат, аз супер много се очудих, тъй като това си е отново български бранд. Имат доста магазини, както физически, така може да ги откриете и онлайн. Предлагат страшно голям асортимент от стока. Хубавото, което те ми казаха, но аз не бях забелязала, че предлага също така и от XXS размери до 3 пъти, 4 пъти, даже и 5 пъти XL. Така че това е доста голямо предимство и плюс, който в днешно време рядко се среща в повечето брандове. Отваряме чантата вътре и нека надникнем върху това, което си избрала. Надявам се много-много да не ви шумя. Скоро са си направили своя линия, която са решили да нарекат Dragonfly, което е много сладко. Ще видите и нещата, които съм избрала. Получаваме една такава бележка, в която е и нашата поръчка, цени, размери. И отзад имаме формуляр за връщане, ако решите да върнете нещо. Поръчвала съм си 3 неща. Имаме една тениска. Искам да отбележа веднага, че материята е страхотна. 100% памук, има еластичност, хубав плътен, висококачествен плат с хубаво направена щампа. Така че супер приятно се съчетават с долната част, която съм си избрала. Искам да ви покажа етикетчетата. Всичко, което съм си издела от тяхната линия, освен една чанта, пристигат с етикети, отзад имаме състав, размер, цени и полата. Хора, вижте полата. Просто аз съм влюбена. Имаме тюлена пола с 3D кончета. Толкова е сладко, че просто още като я видях на страницата, много се чудих дали да си взема. Имат бяла, розова или лава, но просто с тази блузка толкова добре си пасна лилавото, че това беше моя избор. Аз толкова бързо си избрах нещата, така малко не могат да се видят, но нямам търпение да си ги нося сега, като се позатопли и да си ги облеча. Определено ще си штракна една снимка, за да им благодаря за прекрасните неща, които са ми изпратили. Ще има снимки и видео в цял раз, за да видите кое как ми стои. Моите са в най-малкия размер. И третото нещо, което си поръчах, но не го поръчах за тази визия, въпреки че мога и с тази визия да го съчетая. Това е една кожена раница, чанта в така средно голям, бих казала, размер. Мисля да я подаря на майка ми, тъй като тя обича да носи такива по-големи раници, да събира повече неща вътре, има какво да носи. Аз имам достатъчно чанти, едва ли ще стигна до нея. С дълга дръжка, на много добра цена беше намалена, 28 лева беше в сайта, така че може да ги разгледате. И просто съм супер-супер приятно изненадана от нещата, които си харесах. Пак казвам благодаря, това беше нещо, което супер силно ме впечатли, още като отворих и видях полата, просто е страхотна. И последните две пратки, които ще отворим, трябва май да подбързам, защото ми пада батерията на апарата. То или ще е батерията на апарата, или ще е кучето, което в момента продължава да лае това бясно куче и не ме оставя на мира да си запиша нито едно видео, разбирате ли? Следващата пратка, нека да отворим и да видим от кой бранд е. Мисля, че е от... Да.
от Гевано Ателиер. Имаме скрънчета. Вижте тук как е изписано. Мисля, че се вижда Гевано Стела. Мислех си, че се произвежда Гевано, но питах момичето, за да не направя някой гаф. Тя ми каза, че Гевано Ателиер. Вътре нещата, вижте как пристигат. Имаме една бележка горе. Thank you. Мисля, че тук ще пише... Оп, как я скъса, съжалявам. Скъпа Стела, благодарим ти за поръчката. Надяваме се да ти харесат нещата и да ги носиш със самочувствие и добро настроение. Ако си доволна, сподели с приятелките си за нас. Ако искаш да избереш подарък за някой също, ни потърси. Не забравяй да попиташ при следващата поръчка за специалната си отстъпка. Екипът на Гевано ви предоставя код за 20% до 15 юни. С код Стела ще можете да се възползвате от 20% на всичко, което предлага в тяхната страница. А всъщност какво предлагат те? Предлагат скрънчета и аксесуари за коса. Вижте колко цветни скрънчета са ми подбрали, от всеки цвят по едно. Много са красиви. Предполагам, че са от сатен, но това, което ми каза момичето, е, че съвсем скоро очаква и да пристигнат от Куприна неща, да ги напто, всъщност тя си ги прави и ще имат вече аксесуари за коса от Куприна, диадеми, скрънчета, вижте, за всеки туалет по един цвят, ето за полата лилаво, за сакото ми розово, за екипчето от Гери синьо, просто ще си ги нося, защото аз последно време скрънчета, не последно време, аз като цяло от много време си използвам само скрънчета. Има една безцветна голяма шноличка и са ми изпратили един ролер, който аз бих предотстъпила на някой друг, тъй като си имам вече два, подарих ми още една приятелка, но този също е много симпатичен. Пристига отново с две скрънчета и е ето толкова дълъг. Знаете, говорила съм за ролерите за коса, колко съм ги използвала и колко са ми влизали в употреба. Така че, ако някой го иска, може да ми пише и да му го изпратя. Ще видим как ще избера, тъй като най-вероятно ще има повече от един желаещ. И взимам последната кутия, която е най-голяма и най-тежка. Последното, най-хубавото за консумация оставям за накрая. В тази кутия има вино, хора. Не очаквах, че ще отварям вино на видео в YouTube, обаче ето, че и това дойде. Всички жени обичаме вино, няма какво да се лъжим. Виното е Витус Маринови, винарска изба Витус Маринови. Можете да ги откриете в Instagram, като напишете Витус Wines. Така се изписва и тяхната страничка. Тук имаме кратка информация за техните продукти. Винарска изба Витус Маринови е фамилна бутикова изба в подножието на Тракийският култов храм Белинтаж в центъра на Родопската яка. Фамилията притежава собствени над 600 декара лозя, разположени в землището на селото Тюркмен Брезово. Вината са изцяло натурални, без добавена захар и допълнителни аромати и вкусове. Отскоро имаме и фирмен магазин в центъра на Пловдив, магазин Вино и Гурме на улица Янко Сакъзов 1. Добре. И да видим всъщност и вината, които са ми изпратили. Тук отново не мога да изкажа мнение, тъй като няма да съм ги тествала, когато снимам това видео. Но със сигурност с Дани или с някоя приятелка ще ги оползотворим. Какво са ми изпратили? Изпратили са ми едно розе и Sauvignon Blanc. Добре. Трябва да прочета отзад какво пише. Бяло сухо вино, купаш от сортовете Sauvignon Blanc и червен мискет. Цветът е блед с зеленикави оттенъци, ароматът с характерните мискетови нюанси и типичните за Sauvignon Blanc тропически плодове. Добре, така изглежда първата бутилка и втората, разбира се, розето. Моята приятелка или моят приятел. Това е сухо вино от сорта Каберне Sauvignon, бледо-розов цвят с аромат на малин и ягода. Сочно, плодово тяло с отлична свежест, подходящо за риба, морски дарове, различни сирена и бели меса. Благодаря!
Тук имаме 13% алкохол, отзад имаме 12,5% алкохол и двете бутилки са в 750 мл. Разфасовки, така че общо взето и тях ще ги пробваме, ще ги тестваме и ще изкажем съвсем скоро мнение. Ами това бяха всички страници, които решиха да се включат в днешното видео и да покажат свой артикул. Разбира се, всичко, което аз ви показвам, е само една малка част от асортимента, който предлагат всички страници, за които говорихме днес. Пак казвам, влезте, ако сте си харесали някои от страничките или някои от продуктите, които предлагат, и ги подкрепете. Дори да не направите поръчка само с един follow бутон, това също означава подкрепа от ваша страна. Така че надявам се да сте си харесали нещо, да сте си харесали някоя дрешка, някоя свеж, някоя подаръч, както казах, дали за вас или за някой ваш близък, и видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Оставете ми долу на коментар, че коя страничка, която ви допадна и от която бихте си направили поръчка, или нещо, което вие решите да напишете, няма значение. Оставете един лайк бутон, ако видеото ви е харесало, и се абонирайте за канала, ако все още не сте го направили. Това е от мен в днешното видео. Целувам ви, прегръщам ви и ще се видим в следващото видео.